По повод глобалната конференция на ООН за климатичните промени в Париж, Софийска вода, част от Veolia, организира кръгла маса на тема кръговата икономика. Как виждат бъдещето на планетата и възможна ли е кръгова икономика в България, дискутираха икономисти, експерти, преподаватели и студенти. С глобалното затопляне светът няма да стане просто по-топло и по-уютно място. Не, няма да чертаем апокалиптични картини. Напротив, ще ви напомним. Има неща, които можем да правим от първо лице всеки ден. When I'm reducing losses, it means that I'm not taking water away, I'm not wasting water away from water from the mountain, I'm leaving it into the environment. When I'm dealing with my waste, I'm trying as well to protect it. So, step by step, little by little, it's very important to do it. Точно това прави френската компания Veolia, мажоритарен акционер в Софийска вода. Не се крие зад всеобщата безотговорност. Избрала е за мото "Възобновяваме световните ресурси" и го изпълва със смисъл. Ако се питате защо е важно това, по-добре чуйте младите. Бъдещето на планетата се крие в разумния баланс между енергийната ефективност от една страна и приложението на възобновяеми енергийни източници. Така че човек винаги трябва да гледа в иновациите и, разбира се, да си дава сметка какво влага в бъдещето на поколенията след себе си. И ако не възпитаваме нашето поколение в тези ценности, ние бихме провалили целия свят. Ето това е отговорност от първо лице. А ето как Софийска вода показва своята. In terms of sustainable development and environmental impact, Sofiska Voda has taken already a lot of measures since 5 years. For example, we have reduced water losses by more than 50 million cubic meters during those 5 years. The wastewater treatment plant in Sofia today is a wastewater treatment plant which is producing its own energy in order to work. She's 100% self-sufficient. So it's key point on which we are trying to develop. 2015 година е първата година, в която пречиствателната станция на Кубратово ще бъде напълно независима от енергийната мрежа. Това от една страна ни дава възможност да инвестираме в надграждане на съоръженията, от друга страна ни дава сигурност за безпроблемната експлоатация. Развитието на топлофикационните системи и на системите за централизирано охлаждане наистина е част от инструмента, който ще даде глътката въздух на нашата зелена планета. При високо ефективно комбинираното производство винаги се пести енергия, първична енергия. Нейното пестение е над 20% и това категорично инструмент, с който се намалят емисиите парникови газове. Environmental protection, in fact, is the core business of Veolia. And for this, what we are trying to do is first to reduce our impact of our own activity on the environment. On the water side, reducing water losses. On the energy side, reducing energy consumption. Waste, trying to capture and to recycle as much as possible waste. Средно в София произвеждаме 1000 тона буклук само за ден. Заводът за преработване на отпадъци доказа, че от буклука може да се печели. Изведнъж се оказа, че в град София има един огромен рудник или една огромна суровинна база, която позволява на фирмите, които работят с такива материали, с найлони, с картони, с стъкло, с метал, с алуминий включително, да получат суровина, която в момента внасят от чужбина. Всичко това се прави в името на устойчивото развитие. То ще ни позволи прекрасен живот днес, който осигурява бъдещето ни утре. Но за това са нужни усилията на институции, бизнес, медии и на всички нас. Тези усилия бяха обединени през декември 2015 година по време на конференцията в Париж, посветена на климатичните промени. На нея над 190 държави приеха ново международно споразумение за намаляване на емисиите на парникови газове след 2020 година. Крайната цел е ограничаване на глобалното затопляне. Обединение на всички тези нива ще дадат именно възможност да се финансират мощни проекти, които да доведат до приближаване към устойчивото развитие. Everything that we are doing, everything that a company is doing, everything that you are doing, everything that little by little we are doing enable us to lower in fact our impact and our global impact on the world.